Продължаваме нататък след серия от катастрофи с мотори и АТВ-та в Монтанско с жертви и загинали. Полицията започна специализирана акция за контрол на тези превозни средства. През последните седмици там двама души, които са пътували с мотор, изгубиха живота си. Има и ранени хора. Биляна Борисова сега с още информация. Здравей, Биляна! Добър ден от Монтана. Акцията започна миналата седмица и ще продължи до утре. Сега към старши инспектор Красимир Кирилов от начални група пътен контрол Монтана. Всъщност, защо се налага такава специализирана полицейска операция на територията на област Монтана? Организирането на специализираната полицейска операция се налага във връзка с активния летен сезон и увеличеното движение на пътни превозни средства 2, 3, 4 колесни. Също така и във връзка с лятната ваканция на учениците и появата на повече велосипедисти по пътя. За какви нарушения следят полицейските екипи? В конкретния случай ние ще следим за правоспособността на водачите за съответните пътни превозни средства. Също така за употребата на наркотици и алкохол при управлението на същите, както и за техническа изправност на превозните средства, състоянието на регистрационните табели и това са в общи линии на случайността на операцията. А кои са най-честите нарушения? При конкретния вид пътни превозни средства най-честото нарушение, ако говорим за мотоциклет и мотопеди, е движението без предпазна каска, което всъщност оказва и голяма опасност за припътно-транспортни произшествия. Другата вид такива нарушения са технически неизправности на съответните превозни средства и това е в общи линии. Нека пак да кажем, може ли да се карат АТВ-та и тротинетки в града и на каква възраст се ползват те при различните превозни средства? Виждам, че и много деца по парковете въобще не се съобразяват, че пък други деца, пешеходци минават. Управлението на този тип пътни превозни средства е определен в Закона за движение по пътищата. Това са индивидуални електрически превозни средства. Ако говорим за така наречените тротинетки, изискването към тях е да се движат, да се управляват от лица над 14 годишна възраст, само и единствено по велосипедната инфраструктура. И вече за лица, които са над 16 години, могат да управляват освен по велосипедната инфраструктура и по уличната мрежа, но на пътища, които са с ограничение на скоростта до 50 км в час. До 18 години е задължително използването на обезопасителни каски. АТВ-тата? АТВ-тата, в зависимост от вида на регистрацията, възможно да се движат само регистрирани такива пътни превозни средства, в зависимост от вида на регистрацията на тия превозни средства и изискванията на съответната категория. Какви са санкциите за най-честите нарушения? Ако коментираме санкциите по отношение на неносенето на предпазна каска, глобата е в размер на 50 лева, също така има и отнемане на контролни точки във връзка с това нарушение. При техническата неизправност по-голямата част от констатираните са така наречените опасни технически неизправности, там глобата е над 200 лева и в общи линии така върват. А действа ли дисциплиниращо всичко това, тези глоби? Разбира се. Всички констатирани нарушения и своевременно взетите наказания спрямо водачите, разбира се, действат. А акцията въобще действа ли превантивно така за предвид катастрофите, които се случиха предишните няколко седмици и въобще от началото на годината в област Монтана? Действа ли превантивно? Всяка една конкретна акция и операция с определена насоченост действа дисциплиниращо върху водачите, заостря тяхното внимание. И това за известен период от време намалява пътно-транспортния травматизъм. Благодаря ви. От началото на годината с АТВ-та, мотори и велосипеди са станали 12 пътно-транспортни произшествия. Двама души, както каза и Тимира, са починали, а 11 са ранени. Полицаите се надяват, че с специализирани полицейски операции, то през лятото, когато и учениците са свободни и излизат по пътищата, ще действа акцията превантивно и няма да има ранени по пътищата. Да, благодаря на Биляна Борисова.